Да няма ама ти така, затова мога да ви покажа. И ако трябва да ги кача, както съм ги носила винаги, ето това ще видите. Може да видите и тук как ми стоят отзад и колко падат. Така, това го показвам, ето така. Ето го и чая. Слипър. Така. Сега, не искам да ви лъжа. Искам да ви кажа най-вече, че от този чай просто наистина нямах толкова апетит, колкото имах преди, тъй като повечето може би от вас знаят, аз съм с инсулинова резистентност. Имам супер голям глад за въглехидрати, като цяло за храна, поради високия инсулин. Към момента не взимам никакви медикаменти. По-скоро ще почна да взимам тепърва. Но искам да ви кажа, че този чай работи. Какво имам предвид? Аз не се старая да не ям. Напротив, то просто не ми се яде. И ям при някакви салати, колкото все пак да ям нещо. Така че хора, не знам какво по-голямо доказателство от дънките.